Здравейте хора, аз съм Шаропрозведи и днеска ще играем на GTA San Andreas. Това ми е първия клип, познавате ми гласа сигурно. Да. Добре. Сега може да подрифтиме на дрифт 1 или не. 3. Дрифт 3. После ще дойде един мой приятел. Как ще снимам? Да, Audi Gamer BG. И да, почваме. Да, караме. Аз много добре не дрифта, обаче е 7. Това не е важно. Ей, не паднах долу. Взех. Где ли после ще снимаш? Какво? Ей, виж къде се качих. Ние доста се състезавахме там. Тук се забави. Чакайте, сега ще ви покажа къде се забави Audi Gamer BG. Здраво ти. Значи, ето тук се забави, защото админа спря. Ние се състезахме с него и той е тук спря геймера. Ето тук спря и аз си продължих, както винаги, и бях първи. Той беше втори, Чалтис беше трети, защото знаете. Да, Фука беше. Да. Давай. Да, сега все пак тренирам. Бам! Що ви се пречкаш на пътя? Абе! Гледайте сега. Аре! Гледайте как ти бъга. Опа! Бей от тук е! Сега тук има за дрифтине. Не е кой знае какво. Абе, за какво съм излизал? Ами така ли? Да. И какво като съм взел победи хиляди? Иха, изкарвам парички. Вижте нещо. Вау. Да, към моста.
Препоръчвам ви тази игра, само има някакви крашове там, бъгове. Но не знам. Както искате. Някак там. Тук фигурка. Да. Да караме малко по плаж. Или кораб да карам. Айде. Нещо друго караме. Много. Тук ще си оставим Мерцедеса. Да отидем. Да, хора, това беше клипът. Те ме вкараха в затвора тия, където нищо не съм направил. И да, хора, това беше от мен. Надявам се да ви е харесал клипа. Абонирайте се, коментирайте, лайквайте и това беше от мен. Чао!